Здравейте отново, ние сме служители от нашата църква от село Паничери, Отворено небе. Тази вечер на гости са ни наши братя и сестри от нашата църква. Може да се представите. Аз съм Щеляна, служител на църква Отворено небе, село Паничери. Е съпругът ми. Петър Кирил Георгиев, служител от църква Отворено небе. Мога да кажа, че са много благословено семейство и много важни хора в църквата. Трябва да знаете, че за насърчение както на нас, така и за всички братя и сестри, които за напред ще ни гледат. Така че сега искам да ви питам първо, как вие повярвате? Аз както се помня от дете, може би 6-7 годишна възраст, се помня в църквата. Майка ми ходеше на служения и аз съм ходила с нея. И ходих по-рядко, но все пак познавах Бог, вярвах в Бог. След това се ожених в Паничери. В Паничери нямаше църква и не можех да посещавам събирания. След време, когато ходихме на гости у моите родители, там ходих на църква. Но в Паничери нямахме църква. Да, Моя съпруг. Само искам да вникнем малко по-надълбоко. Разбираме, че ти си била християнка. Да. И се омъжила тук в това село. Може ли да кажеш тогава по това време, семейството, в което ти си дошла тук, били ли са християни или са вярвали в нещо друго? Не, те не бяха християни. Те вярваха и на църквата, на православната църква, също така и мюсюлмански неща вършиха и изпълняваха. Аз бях християнка. Моя съпруг не вярваше в Бог. Не ми позволяваше да посещавам даже църква. Когато ме виждаше да чета Библия, той се дразнеше и не говореше с мен по цяла седмица. Забраняваше ме да вярвам, забраняваше ме да служа на Бог. Но аз не се отказах, години наред се молих за него. И благодаря на Бог, че макар чрез тежко изпитание, той допусна Бог в живота си и тръгна и той по Божия път. И сега служим и двамата на Бог с децата ни. А твоето най-голямо свидетелство, нали, някакси да се насърчиш повече и вярата ти да расте, кое е? Когато моя мъж се разболя 2021 година, той беше с COVID, постъпи в болница и там лекарите казаха, че резултатите са му много зле. Просто няма шансове за него, но те ще направят всичко възможно. Аз се радвах, че че го закарахме при лекар познат, който ще направи всичко възможно, за да го спаси. Но в един момент, втория ден от постъпването му в болница, той се влоши. И лекара ми каза, че има инжекции, които могат да му ги сложат и да се оправи. Както и му сложиха втория ден тези инжекции и той се възстанови, започна да диша, макар чрез кислород, но можеше да диша. И си говорихме следващия ден с доктора. Доктора ми каза, че това е инжекцията, която ако беше му помогнала, помогна. Ако не му помогне, просто друго няма какво да му помогне. И прибрах се аз от болницата, като посещавах църква, молихме се всичките за него, но в ония момент аз благодарях, че имам познат лекар и разчитах на лекара, че ще помогне на моя съпруг. Но той пак се влоши, много се влоши. Обадих се на лекара и лекара ми каза, че нищо не може да направи за него. Всичко, което е можел да направи,
го е направил, вече нищо не може. Нищо не може да му помогне. И аз тогава се обадих на мъжа ми и му казах, знам, че не вярваш, знам, че не знаеш как да се молиш, но разбери, че само Бог може да ти помогне, никой друг. В един момент аз се осъзнах и уповавах само на Бог. Усетих, разбрах, че аз греша, като разчитам на лекарите, а не на моя жив Бог. Коленичих пред Бог, помолих се на Бог и казах и на моя съпруг, че само Бог може да му помогне. Като той прие и му казах, в момента не можеш да говориш, като му е трудно да диша. Само през мислите си казах, помисли, че Господи, аз се оставям в Твоите ръце. И той прие това, което аз му казах. Каза, да, знам. И благодаря на Бог, Бог се прослави в живота ни и той се възстанови, макар чрез дълго лечение, но Бог го остави при семейството си и от тогава той започна да служи на Бог. Това е радост за нас и да вярвам, че ще е и радост за всички братя и сестри, които ще стоят това наистина. Добре, брат Петре, може ли да чуем, да кажем, част от всичко това, нали, от твоята уста, защото всичко това ти си го преживял и ти най-добре знаеш какво се е случило, как точно е било. И моето е почти същото, но когато бях в болницата, там взимаха телефоните, дърпаха перилетата в интензивното. Да. И просто не знаеш кога е ден, кога е нощ и какво се случва с теб. Така. И една вечер, говоря как съм повярвал. Да. И една вечер нещо да кажа, че е сън, не е сън. Да кажа, че така, че съм буден, пак не съм буден, не знам какво състояние бях. Аз бях легнал на леглото. До моите крака бяха двама човека. И един беше до мен, не до главата, но е така до мен. Лицата не съм ги виждал, не знам какво представляваха. Аз говорих нещо с тях, запомних само последните думи. Нещо съм говорил с тях, но какво и аз не знам. Само казах, кой ще ми налее вода от вас? Защото бях свършил водата. Така и викам, нали не са викам до мен, говоря с тях. Нещо е такова и се събудих ли, какво стана? Така. И от тогава повярвах, че има Господ, който помага, където няма път, прави път. Точно. Наистина, това е много голямо и силно свидетелство. И вярвам, че нашите братя имат още много свидетелства, които могат да ни разкажат. И така че, ако имате още някакво свидетелство, може да ни го разкажете. Едно от тях е малката ми дъщеря. 2018 година беше с бъбречни кризи. 4 деня беше с болки. Ние бяхме постоянно по спешните кабинети и не можеха да разберат какво се случва. В един момент казаха, че има камък в бъбрека. И докато го изпика, тя ще бъде с кризи. Приеха на в болницата. 2 дни бяхме в болницата. Втория ден беше тя с много силни болки. Отидох да помоля да й сложат нещо мускулно
обезболяващо, като сестрата, лекарката ми отказаха, даже се скараха с мене, че аз им казвам какво да слагат на детето ми, все едно те не си знаят работата. Но аз им казах, викам, разберете ме, аз съм майка, не мога да гледам детето си как се тормози, как я боли и да съм мирна и кротка. Просто викам и служете обезболяващо. Послушаха ме, благодаря на Господ, Бог вложи в сърцето им милост. Сложиха и обезболяващо. И в момента, който тя заспа, аз коленичих пред Бог и започнах да се моля. Господи, нека тя да изпикае този камък без болки. Боже, не позволявай повече да гледам такива болки от детето си. Аз знам, че за тебе е възможно. Тя може и без болки да го изкара този камък. И на сутринта станахме, детето поиска да ходи до тоалетна, като ми казаха да й давам лихен да не ходи в тоалетната. И изпика камъка, тя стана и като се обърна, аз взимам да изхвърлям лихена и като погледнах, камъчето беше вътре в лихена и славата на това е на нашия жив Бог, защото тя без болка, както аз поисках от Бог, без болка тя си изпика камъка и от тогава до сега тя няма нито писичинки, нито камъни. И благодаря на Бог за това. Славата е единствено. С малката ми дъщеря имаме много премеждия, които сме преминали, но благодаря на Бог, когато човек наистина е с Бог, през колкото и трудности да преминаваш, винаги имаш изходен път и винаги е по-леко. Беше на 2 годинки и 4 месеца, когато я оперираха от стеснение на уретер, пак на бъбрека, като това беше за нас много силно, много лошо нещо. Мислихме си, че и занапред ще има проблеми, но попаднахме на лекар, който Бог ни го изпрати. Беше милостив човек, ни ламтеше за пари, свърши си работата, обърна нужното внимание и беше смирен човек. Просто коренно различен от другите лекари. И благодаря на Бог, че и лекара беше добър, нямаше нужда от избор на екип, от допълнително заплащане, а Бог не изпрати при лекар, който ще си свърши работата добре. И до сега няма проблеми. След последния преглед, който сме ходили, казаха, че и занапред няма да има проблеми. Всичко е минало успешно. И славата за това пак е на нашия жив Бог. Така, и аз искам да кажа нещо за последно. Човек, когато изпадне в беда, просто да не се предаваме, а да продължаваме напред. Защото за нас има един Бог, който се моли за нас. Сестра, ти можеш да кажеш за твоят съпруг, нали, точно през какво е преминал и колко още други премеждия има, защото знам, че Бог е извършил нещо огромно и съвършено в неговия живот, точно за него. Защото знаем той какъв човек е бил и виждаме промяната в него точно сега. Ами, след COVID-а той се възстанови, благодаря на Бог за това, за съвършеното му изцеляване. Но се отключиха допълнителни заболявания. Проблем с сърцето се оказа, че има диабет. За сърцето го пратиха да му правят коронарография и ако се налага, най-вероятно стен да го поставят. Но благодаря на Бог, че ние ходихме на преглед при друг лекар, който каза, че няма нужда от това нещо. И остана оттам диабета, с който виждахме много трудности. 1 година се борихме с този диабет. Той качваше захарта на 24, 28 до 30 стигаше. Стойностите под 16 не му падаха, като това са много високи стойности. И колкото и пъти да ходихме на лекар, инсулин му изписаха и той ползваше инсулин. И въпреки това пак беше с висока захар.
И накрая ние се решихме да отидем в София в една болница, специализирана за ендокринология. Отидохме там, като преди да отидем, ние издигнахме нуждата в нашата църква. И братята и сестрите наподкрепиха в молитва, молихме се за него всички заедно, да бъде съвършено изцелен от диабета, Бог да има власт над лечението му, Бог да е неговия лекар, а не самите лекари. И след постъпването му в София, първия ден беше на инсулин и стойностите му бяха пак високи на захарта, но втория ден мина на лекарства и захарта започва да се нормализира. Третия и четвъртия ден пак си беше на лекарства и лекарите решиха, че той няма нужда от инсулин. Изследваха го и се оказа, че панкреаса му произвежда двойно повече инсулин. И няма нужда от инсулин повече в живота. С лекарства ще коригираме захарта. И аз благодаря на моя жив Бог, че той спря инсулина, но не само, че спря инсулина, сега е на лекарства. И виждам промяната в състоянието му. Започна да сваля и килограми, като от инсулина стигаше страшно много килограми. Сега започна да ги сваля и с тези лекарства, които ги пи, той на моменти сваля захарта. И аз вярвам, че когато Бог е решил в точния момент за него, нацяло ще го премахне този диабет. Има проблеми с бъбриците. Той е с поликистоза и на бъбриците и на черния дроб. Лекарите казаха, че не е проблем да живее с тях. Просто трябва да се пази, да не дига тежко, да не работи тежка работа, да пази и храната. И захарта му пречеше страшно много за бъбриците. Но той не се пази, честно казано, работи тежка работа. Не иска да проумее, че трябва да работи по-лека работа. Не си прави даже и усилията да се търси по-лека работа. Но аз благодаря на Бог за силите, които му дава и за здравето, което му дава. И той си работи, за сега няма проблем и с бъбриците. Живее си нормално, като бяха казали, че има вероятност даже на цяло да не му работят бъбриците, да е отказал единия, десния бъбрик. Но благодаря на Бог, той си функционира и си е добре. Славата е единствено и само на нашия жив Бог. Така, братя и сестри, виждаме как Бог е велик, Бог е единствен. Виждаме тук при нашите брат и сестра, какво Бог е извършил за тях. И това е нещо велико. Бъдете благословени. Това беше за сега от нас. За напред ще има още доста. Аз искам да добавя още нещо. Добре. Значи аз искам да благодаря на Бог, защото моята свекърва не само, че не ходи на църква, не вярва в Исус Христос, но тя също така лееше куршум. Опитваше се да лекува по такъв начин, който не е угоден на нашия жив Бог. И това бяха само проклятия, които нанасяше над семейството си. И благодаря на Бог, че Бог я докосна и нея, макар да не е дошла все още на покаяние, поне спря да ги върши тези неща. Спря да нанася проклятия над семейството си. Това и пак аз е крачка. благодаря на Бог за това. Това от нейна страна е огромна, голяма крачка. Така е наистина. Промяната тук в село Паничери е доста огромна. За сега вярваме, че Бог ще върши все повече и повече чудеса и ще обръща сърцата на хората си към Него. Бъдете благословени!